Сега предлагам да анонсираме нашия гост Николай Ненчев, защото той е при нас, председател на БЗНС, бивш министър на отбраната, а от много-много скоро и независим кандидат за европейските избори. Защо независим, господин Ненков? Благодаря ви. Благодаря ви първо за поканата. Защото очакванията са свързани с това да разширим максимално периферията, да бъда кандидат на всички българи, а не само на хората, които са част от БЗНС. Всъщност това е една инициатива на комитет от граждани, от граждански организации, който се оглавят млад лекар-кардиолог от ИСУЛ, много симпатична млада жена, която изпрати едно писмо, подписано от близо 150 други граждани, независими интелектуалци, хора с различни професии, които се обърнаха към управителния съвет на БЗНС и помолиха той да се съгласи да бъде издигнат като независим кандидат. Така че това беше процеса в рамките на няколко седмици, който се организира. Беше взето едно категорично окончателно решение. Добре, нямаше ли възможност за алианси, за коалиция, за сътрудничество, да речем, примерно с представители на автентичното дясно или с Демократична България? Знам, че правихте някакви опити. Многократно. И ние първоначално бяхме част от гражданския проект. Да. Вижте, много ми се иска да бъда последователен. Струва ми се, че българските граждани достатъчно дълго време бяха лъгани. Знаете ли, основната причина, заради която разчупихме, развалихме реформаторския блок, беше именно тази. Не можахме да излучим единен лидер, не можахме да се споразумеем по отношение на единно ръководство и единни позиции. И тук ли така стана? И тук ли не се разбрахте за това кой да е де-факто лицето? Тук като че ли желанието беше да бъдат поне двама съпредседатели. Ние водихме много тежка битка в рамките на реформаторския блок, заедно с ДСБ, за да постигнем единство на блока, за да излучим един лидер. Заради кой не успя коалирането с Демократична България? Защото вие казахте, и ние следиме процесите, че на няколко пъти правихте официални опити да подадете ръка и да се явите заедно, за да има по-голяма сила, обединението. Това беше необходимо. Това беше необходимо. Изпратихме едно писмо. Кой беше виновен това да не се случи? Всъщност не искам да търся виновни. Дори бих искал да пожелая успех на нашите приятели, няма да се поколебая така да ги нарека, и съмишленици, защото с Демократия за силна България имаме почти еднакви тези в много сфери. По отношение на Европейски съюз, по отношение на НАТО, по отношение на вътрешна политика. Действително много, много съжалявам, че не успяхме да намерим взаимодействие, но нямам обяснение, действително, защото в крайна сметка още през септември изпратих едно писмо, в което много ясно очертах какви могат да бъдат параметрите. Тоест призовах колегите към вътрешно-съюзни избори, които да излъчим както председател, така и да подредим листата за кандидати за Европейския съюз. Добре, не се е случило сега, като вече сте взел това решение. Чухте ли се с тях? Имате ли така обратна връзка? Защо? Питат се немалко хора в дясно, не се ли разкъсват така електоралния десен вод? Не се ли губи сила? Не трябва ли сте единни? Извън всяко съмнение е така, но причината не бива да се търси нито в мен, нито в политическата организация, която представлявам. За пореден път го казвам, бяхме изключително добронамерени. Не сме имали претенции за лидерство дори в... Обиден ли? Звучите ли? В известна степен да, но не бих използвал точно тази дума. Бих казал, че съжалявам, защото това са изключително важни избори за България и ние пропиляваме пореден шанс поради това, че не сме заедно и няма да излъчим достатъчно евродепутати в парламента, които да следват действително една убеденост по отношение на евроатлантическата инициатива. Всичко това, което показахте преди малко, е много важно, но то би могло да се случи в резултат на единни усилия, когато там изпратим истински европейци, демократи, хора, които следват едно вътрешно убеждение за единна Европа, Европа на ценностите, Европа на хората. Можете ли сега да изпратите, ако нямате тая сила електорална? То това е въпрос за политическата игра. Надявам се те и ние да имаме, все пак да имаме представители там, които пък ясно ще отстоят една така теза. Говорим за обединение, въпреки че вие ще се явите като независим кандидат, но принципната ви позиция е колкото се може по-обединени, толкова по-добре в дясно. От тук ми е любопитно как вие оценявате хода на СДС да влезе в листата заедно с ГЕРБ.
Нямам навика да се меся в работата, в вътрешните неща на други политически партии, никога не съм го правил. Нека всяка една политическа партия сама да вземе своите решения. Аз не бих могъл да обидя хората, които са в управителните органи на СДС. Така са решили, така са постъпили и на тях пожелавам успех. Нека българските граждани сами да преценят кой в най-голяма степен представлява интересите на обществото. Вие сте бил в втори кабинет Борисов и то министър. Сега не може да кажете, че не следите какво се случва с тези скандали, всичките имотните. Как ги оценявате тях? Разбира се, това е много голям удар. По кого? Върху политическата ни система. Всички. Тоест, върху всички, ако избирателната активност е малка, повярвайте ми, ние ще го дължим и на това. Защото хората започнаха да се отвръщават от всичко това, което се случва в държавата. Точно преди европейските избори, това вероятно ще рефлектира под една или друга форма. Надявам се този скандал вътрешно, политически, вътрешно партиен да бъде много бързо преодолян. Трябва да се вземат конкретни мерки, това да не се повтаря повече. А като говорим за все пак вашата кампания и това за какво се борите, видяхме и на интернет пространството, че с Евгений Минчев от гледна точка на пиар ще имате сътрудничество. Това до каква степен е сериозно, дългосрочно, в какви измерения? Сега не зная вие с каква информация разполагате. Евгений Минчев, господин Евгений Минчев, с който се познаваме повече от 25 години, беше по време на тази инициатива, когато бях номиниран, за което му благодаря. Ако той реши и пожелае да стане част от екипа и да помага за тези избори, аз не бих имал нищо против. Но не, само защото просто го познавам и имам изключително добри впечатление за него. Още повече бях изненадан. Изненада беше за всички, които присъстваха в залата, тъй като там имаше и хора осъдени на смърт, със смъртни присъди. И между другото дадоха много висока оценка и за неговото изказване. Изключително точно и премерено беше. Това струва ми се, че не би следвало да... Но пък интересно създаде е много сериозно внимание в социалните мрежи. В една компания. Това е важно. Искаме се да кажа още, че има известни негативни реакции. Аз не знам поради каква причина са те. От една страна, вярвам дълбоко, че когато сме тръгнали и отстояваме една кауза, ние трябва да обединим максимален кръг от гласоподаватели от различни сфери. Не намирам нищо обезпокоително от това и го казвам цялата си отговорност, господин Евгений Минчев да бъде част от моя екип, ако той пожелае, добре дошъл е. Да. За пореден път го казвам, той е част, бил е моят. Разбира се, да, но стана интересно, за това попитахме. Вие бяхте днес, нали така, лектор на една важна конференция, 70 години НАТО такъв НАЦЛОВ. Любопитно е как изглежда НАТО днес, 70 години по-късно? Някои казваха след падането на Берлинската стена, няма да има нужда от така организация. Днес има ли повече нужда от НАТО? Ние къде сме вътре? Несъмнено, но ако позволите да кажа няколко думи в тази връзка. Първо, днес честваме 70 години от основаването на НАТО и 15 години от членството на България в Алианса, което не е съвсем правилно. Днес на тази конференция казах неща, които очевидно не бяха известни за голяма част от присъстващите там. А именно, че България присъства в Алианса не от преди 15 години, а от 51 година. А сега тук някакъв ребус се получава. Защо под каква форма участие имате години, преди? Две години след като е учреден Алианса по инициатива на тогавашния лидер доктор Геме Димитров на БЗНС и председател на Българския национален комитет, се сформира една българска рота, която е част от НАТО, която просъществува приблизително 13 години. Тази част от българската история е хубаво да се помни и да се знае и да говорим за нея. Защото членството в НАТО не е дадено въз основа на едни процеси, пад на Берлинската стена. Тук се разчупиха едни отношения. България, видите ли, стана изведнъж член на НАТО. Тази мечта, аз наричам мечта членството на България в НАТО, е изстрадана. Имах възможност 90-та година да се видя с част от тези хора, които са били част от ротата. Между другото, братът на моя баща е бил част от тази рота и мой чичо, чието име е нося. Така че изключително важен елемент. Изключително интересно историческия поглед, но ви прекъсвам не за друго, а защото ни остава една минута до края.
Това не е добре. Това не е добре. Много ми се иска наистина да кажете какво е настоящето и какво е бъдещето, както и Кузман зададе въпроса, свързан с това. Знаем въпросителните пред ефективността, ефикасността на НАТО, критиките, къде сме ние. Между другото, бях изключително впечатлен от всички лектори, от президента Плевнелиев и от бившия премьер Иван Костов. Много силно изказване. Между другото, този човек липсва политически. Той трябва да играе важна политическа роля, защото каза нещо много важно. България е по-несигурна, отколкото преди 15 години. Това е много важно и аз съм склонен да се съглася с него. Геополитическите пластове непрекъснато се разместват. България е в един изключително сложен геостратегически район. Имаме нужда от повече НАТО в България и от повече България в НАТО и в атлантическите структури, защото очевидно сме изправени пред много тежка политическа, икономическа и криза, която е свързана с сигурността на всеки един от нас. Добре. Благодарим за това ваше участие, господин Ненчев.